Конна база НИЕСА, с подкрепата на Българска федерация конен спорт и Столична община, представя Купа София. Състезанието по прескачане на препятствия Купа София ще се проведе за втора поредна година под патронажа на кмета на Столична община, госпожа Йорданка Фандъкова. Подобни събития са изключително популярни и традиционно се провеждат на емблематични места в големи европейски столици, пред Айфеловата кула в Париж, пред общината във Виена и пред кралската болница Челси в сърцето на Лондон. Първото издание на турнира се превърна във вълнуващ и очакван от всички празник на конния спорт. Състезанието привлече многобройна публика, беше отразено в повече от 80 поста, статии и предавания и беше гледано от хиляди зрители онлайн. И през 2019 година Купа София ще събере на едно място най-добрите професионални ездачи на България в дисциплината прескачане на препятствия. Участие ще вземат и деца и юноши, които мечтаят да бъдат като тях. Организиран отново в зеленото сърце на София, Южният парк, турнирът ще се проведе на 18 май 2019 година. Освен състезанието по прескачане на препятствия, събитието ще включва още демонстрации по обестка, разходки с поните и коне за деца от публиката и други активности, свързани с конния спорт. Заповядайте на 18 май 2019 година от 11 часа на голямата поляна в Южния парк за едно незабравимо преживяване.